Много троши. Ей, пич! Какво правиш, бе? Бе, страх ли сте? Побегнал съм. Трябва да го кръстим. Готина, готина. Крава. Каква крава, виж Мъжка каква крава, готина. бик, има такива бикове. Ами. Виж му косата отпред на челото. Яко. Краса. Не му е топло за мозък. Ще опасне всичко тук това, че не знам. Виж колко е голям, знаеш колко трябва да излезе на него. Да, той тъпче постоянно. Окей, айде, бай.